Неговия коментар за току-що приключилия първи осминофинален матч между отборите на Черно море и Ботев Пловдив. След това и вие ще може да задавате въпроси. Господин Скър, смятам, че стана един двубой повече на изритани топки, на единоборства, без никакви футболни, чисто футболни стойности, без голови ситуации много пред двете вратни, може би имаме една-две. Но това казвам на лошия терен и двата отбора не могат да покажат нито футбол, нито комбинативност. Аз моето мнение, знаете, време е да се спре с издевателства над футбола и над футболисти и да се подобрят изцяло тревните покрития, ако искаме хората и зрителите да гледат по-добър качествен футбол. Така че единственото, което можеше да се очаква, ако някой беше отбелязал гол и така ще се завърши матчът. За този резултат шансовете 50/50 са за реванш или да сте вече фаворит? Не смятам 0/0. Аз имам опит в Евролига, 0/0 един добър резултат също и за домакините. Ние имаме идея, задача да се борим до края, колкото можем повече за купата, така че ще направим всичко възможно във втория матч на нашия стадион да продължим напред. другия въпрос, колеги. Благодаря.